времето, което трябва. Ама не е което трябва, не ми обяснява какво трябва. Ами като не си... Защо ми се обадиш на мен? Който съм се обаждал, Аз ти казах, аз не съм никой, за да ме търсиш. Няма, ето виж, не съм да търсил. Контакта ти казах. Добре, спокойно, изчакаме, води се ето ви са ти веднъж каза, че знаеш, че не сте не знаеш. Не, знам какво е било и аз ти казвам. Ама нещата са други вече. Общината няма никакви документи за собственост. Това не съм в течение. Мога да ти го дам, ти си достатъчно интелигентен човек, ще го видиш. И знаеш, че го видял. Не са прави на 3,5. Не съм, честно. Гала. Честно, не съм за. Там 4 часа си го разкровикам, да си помагаме, човек. Ако трябва някой такова, бях готов. Ако нещо имате да ви помогнем, разбираш? Махайте се. Как се махаме, бе? Къде да отидем? На нещо, аз съм го изгорил, някой ще дойде да ми даде маха се, че бил платил 2000 лева. Викам, да ти ги дам те 2000 лева. Си купат свещи с няма. С тях. Просто ти казвам, така съм омазал. Ще тренираме. Там нещо им правят, нещо им пръскат. Трябваше сутринта да дойде да види децата как плачат. 9 часа има Тях не ги тренировка, интересува. 10:40 ги пуснаха. Срам, срам. Тях не ги Все едно вашите деца, ма всички са равни децата. Това е подигравка. Но още от сега ти казвам. Има гост. Се си я снимайте с... Защото нито е сключено още, Круми вика, ние сме я подписали. Какво сте подписали, ще не е обявено още. Аз ще колко хора ще участват в тази процесия. И колко обжалване, и колко ще са мокри. Аз не съм така сравнен. Ало? Да, бе, покажи ми да видим. Да, да, Тренирате тях деца, как? Децата не са виновни за нищо. Не, децата не са виновни. Нека са. По-лучно има, това е детско съзнание. Не. Нека си тренира. Въпросът е, ония големите да се разбират общинари. не, Люба, ползвам ги тя като... Маша. Така е. Кой иска да краде от децата?